Здравейте! Аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Code Fashion TV. Тази вечер сме на едно бляскаво събитие, изпълнено с много красота, а именно Miss Sofia 2023. Останете с нас и вижте най-интересното! Цяла седмица всички наши участнички се подготвят и тръпнат в очакване за големия ден. Но само една ще си тръгне с короната на Miss Sofia 2023 година и ще има шанса да се бори за престижната титла Miss България вселена заедно с двете си подгласнички. Преди да пристъпим към представянето на нашите участнички, нека да благодарим на Цвети Разложка за организацията на Miss Sofia 2023 година.